сега да се настаня. Нямам очила, чакай да си ги взема. Нямам очила заради вас. Такива неща стават. Да. Така, ученици. Днеска сме по час по български език. Се надявам този път заради вас пак да не дигна един фар, че направо ще ми се гръмне сърцето заради вас. Сега ще пишем синоними. Така. Ко? Синоними? Ма госпожо, ние за такова нещо не сме учили. Как може такова нищо? Мартине, не се отговаря на госпожа Гъзева. Нямаш право. Я да махаш тези очила веднага. Да, ще учите синоними, даже и химия ще ви дам, ако млъкнете. Така. Махай веднага тези очила. Не е възпитано. Добре, госпожо, свалям ги. Ма на мен не ми се учи за синоними. Химия. И химия, нито пак химия. Особено химия. Абе, аз като се замисля, аз съм си у нас, бе. Що да се свалям очилата? Вие не можете да ми кажете какво да правя. Долна свиня такава. Махай веднага сладкото, че ще дойда да ти иска тая фамилията, казах. Махай веднага долна такава свиня. Ти на мен ли, бе? Ти си у вас, когато аз кажа, не когато ти кажеш. Идиоти простаци, писани от вас. Значи, Мартине ще каже на майка ти и баща ти. Ще видите ви. Заповядайте домашното. Двойка за срока и за годината! Простаци, идиоти!